Здравейте, как сте? Ето го пак. Това няма край. Извинявайте, дойде ли? Този път кой цвят беше? Поръчах си руж, но искам и каньон и лавендър. Каньон вече пристигна Така. и може да я видите веднага. Добре. Лавендер в началото на следващата година обаче. Добре, нека да видим каньона тогава. Добре, наистина ли трябва да колекционирате всички цветове, които се предлагат от Мишки Шок? Е нормално, като има толкова много цветове от Ронда Немо и Моно, да си правят колекция, нали така? Това е Ронда цвят каньон. Цапа ли се? И каньон, както останалите цветове на Crystador и Crystal Light, е лесен за поддръжка. Кърпа. Как е на здравина? Гранитни мивки Шок с материал по-здрав от гранит. Устойчива ли е номер? Естествено, немски стандарт. Взимаме. Да я опаковаме, ли? Не. Ще си я взема. Ало, Китодар? Как така прозрачна мивка? И да свети в тъмното?